Как да си направим пържено яйце? Слагаме малко олио. Така. След което добавяме яйцето. Така. И чакаме. Сега часът е... не може да се види. 15:59. Нека да видим за колко време ще се изпържи току-що счупеното яйце. Не ни трябват котлони. Ще бъде вкусно. И така. Така, решихме да прехвърлим яйцето в друга по-тъмна купа. За да може да събира по-добре слънчевите лъчи. Едно прекрасно, хубаво време е навън. Както сами можете да се уверите. Естествено няма нито едно облаче. Ето как след 10 минути в 16:08, като можете да се уверите сами, яйцето вече е готово. Жегата е ненормално голяма, множество бутания на купата, целият парапет. Яйцето е готово за консумиране. Бон апети! От Плевен, вашия